Окей. Okay. Вече е почнал. Здравейте, аз съм Румен и ще говоря за две неща. Първото е призив към посещение на едно събитие, което се намира на онзи адрес tinyurl.com/ruse2014. Това е линк към Facebook събитието. А сега да ви кажа всъщност какво е събитието. Колко от вас са се чудили защо в Русе няма coworking space? Колко от вас са се чудили изобщо защо, кои са другите, които правят същите неща в града, кои се занимават с IT, кои са програмисти, дизайнери и така нататък. Разбрахме, че, понеже вече направихме предишна среща, че не можем да стигнем до каквото и да било решение за coworking space или някакво обединяване на въпросните хора, без да има хора. Та, сега идеята ни е да съберем повечето русенци, които се занимават с информационни технологии, да видим кои сме и да видим има ли желание да направим coworking space и от кого, и по-точно и на кого би било от полза това. Също така и какви са очакванията и изискванията на всеки. Втората тема с Калоян, който седи там, усещаме, че имаме проблем, когато говорим с хората. Много често споделяме, по-точно той не е проблем, а много често споделяме ценна информация заедно с при разговор с други хора, която искаме после да споделим и с други не присъствали на същия разговор. Затова стартираме подкаст, който ще говори за бизнеса в информационни технологии и информационните технологии в бизнеса. И можете да се запишете, да разберете кога ще излезе първи епизод, който е 90% вече готов, на itbiz.bg. И това е. Това исках да кажа. Благодаря.